кой знае до кога. Макар, че така концертният живот на открито започва леко да се пробужда, аз бях в Пловдив в събота на един мини-рок концерт на открито в Капана, фантастичен. Така че развиждат се нещата, но искам да ви заведа в Япония, в един ресторант. Моля, слушаш, в Пловдив да ни заведеш, но не, да заведи ни. Искам да ви покажа, тъй като любимата ми Япония, те там правят високотехнологични експерименти и точно там показват колко е опасно и с каква скорост се разпространява коронавируса в затворени пространства, какъвто е примерно пиано баре на Пейо. Значи, намазват с 10 човека участват в този експеримент. Той се прави от един японски телевизионен канал NHK. И на единия му намазват ръцете с флуоресцентна смаз. Смес. Само на единия? На единия. Значи той проформа е заразен с коронавирус. Да. Те си поръчват, хапват, пиват. След малко осветлението става единствено неоново и чрез някаква технология, която аз не мога да схвана до край, но се вижда как след малко, буквално в рамките на половин час, този вирус вече се намира по ръцете на всички, в чиниите, в целия ресторант. И това, което е много стряскащо, че скоростта на разпространение на вируса е изключително голяма. Само за статистиката в Япония 16 000 са заразени и малко над 680 са смъртните случаи. 16 000 мисля, че не е чак толкова голяма цифра. Два месеца бях гледал такъв експеримент и ви разказах, само че в детска градина в щатите. Когато влизат, им намазват с такава пудра, която реагира, когато е на черна светлина, на неонова светлина. Да. Карат ги да чистят, не на всички деца намазват, нали? И в края на деня светват, за да видиш реално какво е пипнато. И това реално идва да покаже колко е важна личната хигиена, колко е важно измиването на ръцете и колко несъзнателни движения правим ние. Колко несъзнателно, вижте, навсякъде по лицата си те имат от тази пудра. Колко често несъзнателно ние се докосваме. Дори да си наложим, че не искаме, нали, е изключително трудно да се овладее. Затова социалната дистанция и миенето на ръцете оставят точно така. Мисля, че тези експерименти, които се правят, е това, което най-вече показват, брилянтно спазване на хигиена, ама не само по време на епидемия. Защото аз се изумих, че много хора, за много хора беше проблем сега в тези дни да си мият примерно по 20 пъти ръцете на ден с сапун. Хайде винаги да спазваме тази хигиена. Да, интересно, тъй като отнес, нали, отварят и фитнес салоните при по-специфични мерки. И молове. Всеки да влиза с чисти маратонки, след всяко използване на уред, всеки да дезинфекцира, да се спазва дистанция един от друг. Ето виждаме защо е важно това нещо. Да. Защото буквално пипваш много неща. Да, така добре. Е. Ясно е, че социалната дистанция ще продължи. Ти си пипаш, само вас разбрали сме се, не ходиш никъде, тук си чистиш всичко. Аз тук по време на всяка реклама се мия по 2-3 пъти ръцете, там на мивката общо взето съм си. Защото аз като минавам покрай теб, се подпирам на масата ти, правилно си ги мия, защото след това, ако имам такава пудра, ще е по теб. Да, така. 2-3 пъти по време на реклама е малко ярче. Еми, както каза Криси, на някой им е трудно да си мият по 20 пъти на ден ръцете, на други пък не им стига, като на мен, но. Не съм аз тук въпроса. Въпросът е сега, че искам да ви покажа. В Китай се намираме. Добре, нека да видим, колеги. Оставаме там. Оставаме си. Оставаме. Наистина там. Вижте, моля ви се, тези деца. Какъв синхрон. Каква дисциплина. Гледай и на какви това, неща са способни. Анди, моля те, спомни си предния петък. Само китайско детенце може. Да. Ние точно как се справихме с танца. Точно за това се замислих. Минали... И виж сега децата. Вие са близначки, май бе. Миналия петък с Ева имахме на успешен опит да изпълним една елементарна координация за начало на предаването, да усмихнем зрителите. А в Китай така се раждат, според мен, не просто да се учат. Невероятни качества имат тези хора. Колкото и да си добър в нещо, винаги има едно китайско хлапе, което е по-добро от тебе в това нещо. Като гледам тия кадри, според мен това са... Гледайте го! Да! Според мен това са китайци, но това според мен са... Гледай, това и с кръка... Джуджета китайци. Аз съм силно впечатлена, защото това се постига с изключително много дисциплина, тренировки и упоритост. И те са такива във всички сфери. Не знам, Криси, според мен някой просто се ражда там с този талант. Не може така да се родиш без да положиш усилия да го научиш. Това ви...
това видео, за да можем всички ние да си изберем началата на предаването до края на седмицата. Аз ти избрах с въжета. Ау, да. Те ще уплетат. Ще си чупим ръцете и краката. Да, не, не, аз това мога да го направя. Или у нас другата, дето върли. Хоп. Аз си признам, вие сте много самонадеяни, аз нищо не мога да направя. И аз не мога. Е, сега ще ти кажа, само да завърти още малко. Никой нищо не може да направи от това. Е, това го направих. Е, добре, това ще го направиш. Гледай го. Тук вярно ти артистизъм, виж го, той е не. Сега, понеже гледам третия сезон на Westworld, който ни препоръча, сериала, който ни препоръча Анди, и подозирам, че това е изкуствен интелект, само че в тела на малки дечица. Аз тук хора още от миналата година, откакто започнахме, си мечтая да ни подарят едно колело за шестима. Няма ли да е супер забавно да караме едно колело за шестима? Панела да е на колело за шестима. Да. Не трябва кой знае каква координация може би. Няма да е забавно. Ти ще разчиташ да въртя, аз предполагам, не съм съгласен. Илья Илиан, какво направи миналия път с колело? Да, добре сте. Заковак ли го? Да. Няколко пъти. Абе, моля ти се. А сега вижте какво, уважаеми колеги. Помните ли, че аз ви показах един прекрасен момент от словенския град Жалец? Да, сбира вече. Вижте сега, оставаме на източна вълна. Вижте сега един китаец, майстор на изкуствата. Какво прави, какъв разсипник, погледнете. Гледай. Това е бира, хора. Отваряне? А, чути бира. Бирани бутилки. То е за убиване, този човек. И не. Пълно е с вода, не е бира това. Кой ще му даде да съсипва толкова бира? Аз между другото 3-4 пъти го изгледах. Не можах да разбера какво точно прави. С каква настървеност? Много прави, да, много настървено. Ясно как ще трябва да стартираме утрешното предаване. Това е някаква... Аз това мога да го направя, да. Но мога да го озвуча. Юли, може Илиан да отваря бирите, а ти да ги пиеш. Той само така капачка. Не знам, някаква модификация на боен спорт, ма доста кретенска. Много кретенска. Много кретенска, да. Чакайте сега аз... Всякакви работи и ти стука. Високо интелектуални, малко по-песни. Чакайте, приятели, да ви покажа нещо, понеже очевидно имате афинитет към бутилките. Глупост. Чакайте малко, така това е един хладилник. Виждате, хладилник. Да, да, празен, да, хладилник. Да, да, празен. Да, няма какво да правиш там, няма да пипаш вътре. Да. Освен ако не знаеш вътре. Е, това е хладилник под прикритие. Така. Анди, след малко ще четеш ли нещо? Ще чета, мога да чета, ще чета. След като видяхме как хората изтрещяват по време на коронавирус, сега